Ице, близо Ице! Браво, Ангеле! Пас! Браво, реагирай! Браво, Кане, браво! Наклоне, Ники в линията, Ники! В линията! Пак се спират, Боби! Тръги, бе! Работиш, Никола! Ники назад! Сами! Внимавай дългата! Тръгвай, Велис! Клопката! Браво, Веско! Веско! Паста Халп! Веднага отиваш! Не да ми ходиш пак! И той овладява! По-рано! После бягаш повече! Целият отбор! Иво! Иво! Още дай назад! Никола, път дай става! Никола! Влез! Гърба! Айде, поемай! Айде, Никола! Ей, Варе! Назад, Иван! Дай, шурай! Кой са?
Чакай сега, чакай! Няма на местата, Ивайло! Гърба, Ивайло! Дай сами! Ти го е! Ивайло! Ивайло, какво чакаш? Играй! Пие, Сами! Сами, пие! Насочия, кол трябва да е! Ей, Фаре! Кой това нещо е? Кой това контра от центриране? Койлия! И дай фаул! Погледи ме! Погледи ме! Не справ! Фаул към врата! Контри! Ай, играй! И виж, веднага не да викам, на принцип прибирам! Спокойно сега, спокойно дръжа! Пас! Пас! Помагай тя! Излез! Немо, ето тясно, Немо! Милчо, излез! Никола, ляво! Ти си първо става! Или аз да викам! Аймо! Аче! Останете, Аче! Пас! Пане! Пас! Пас! Сами тясно, Сами! Сами тука! Сами! Тясно! Там е Ивайло! Ивайло ти! Да! Сам! Ние чуем! Никола, сприда! Прави ме, Ивайло! Игра! Водия! Води! Нищо върка! Ей, Никола! А ще бягаш, бе! Много си близо сега до Милчо. Отвори. На линията, на центъра сте. Да вземем! Тръгвай, Ивайло! Ивилин, тръгвай! Ето само Ивайло! Близо до хората! Айде, Яне се! Спокойно на побе, бе! Давай! Ето сами! Койлия! Айде, ложи го! Ивайло, играй, Ивайло! Ивилин! По-рано! Банко! Айде, момчета! Не спирай така, бе, Банко! Нищо, Ваня, браво! Дай! Спокойно! Очи! Браво! Ложи го! Тръгвай! Айде там, Веско, дай! Там! Срещай го! Топката! По-близо! Браво, Ники! Макс, търси ти да ми ходи! Дай! Стъпко! Линията! Пар! Странично! Иляне, линията, Иляне! Играй! Връщай! Ице, връщай! Панко, връщай! Варай, не пърса, стигаш ръка! Сами на гредата!
Дигай ръка, Иван, ай сами! Иване, чакай, бе! Иване! Сами идва! Изпълняй, момче! Не си прави каквото си искаш! Така, Иво, накланяме! Иво, ти! Изключи се пак! Иво! Гони! Давай, давай, не го стая, бе! Иване, кой опърния първо? Маче линията край! Ноа движи, ноа! Пас! Добре! Маче да! Маче да! Тръгвай, Иване! Ай към него, закути! Иване, закути, бе! Сами, пас! Сами, гони! Добре, пас, да! Вътре, бе! Гледай едно вътре, момче! Тръгвай! Давай, Иване, не си събудил, Иване! Не ми харесва, играй! Играй просто! Просто играй! Боби, без фал. Следваш го. Без фал. Пас! Тръгни трибал, тръгни трибал! Тръгни, ноа! Пас! Браво! Ице през защитите, Ице! Ме вземеш! Браво! Ей, Вилине! Дай! Излез! Ама не може всеки път да вика! Иво, събери навътре, Иво! Живе! Живе! Живко! Супер, ама уважи Ивайло, вътре сам е! Нареждай! Остави ги там! Иво! Отстъпи леко! Така, ти Иво! Иване с него, Иване! Иво, до край! До край! Знае, Ветко! Сега ми се парзаля! Напред се поеме! Върни в защита, Ветко! Макс! Поемането да ти е напред първото и още първият път да играеш ти! Дай, Иво! Иво, не искам ти, бе! Милчо, отваряй! След колко отваряй! Той не е готов, нито ти е тръгнал. Къде е Милчо? Иво, смело! Ветко, зад него, не пред него, Ветко! Добре, само е по-прецизен паса, Ники! Браво, Ангел! Браво! Не гирай! Там! Пърдия! Айде първо! Може така, спокойно! Пърдия, Иване! Таман! Пас да раздава я! Иго! Я ти! Тоби да му гледай, само върти краката! Аре, Лене! Браво! Супер! Браво, Ей, Живко играе, бе! Дай! Живко играе! Ники, продължи! Аче, лечи! Аре, едно играе! Му се пазиш, момче! Мараби! Пата да! Пак, Ники! Подай! Отвори! Отвори! Ето Веселин има! Пас! Браво! Влизай, Лъживо! Влизай! Сами остава защитник, Сами! Сами! Става честен защитник! Гледай малко! Върнаш! Браво, Милчо! Давай, Ване, играем! Ноа, иди, Ноа! Ноа! Помагай! Ноа, остани в средата! Айде, пробвай!
Иване, поемия и тогава. Спокойно отвори. Ванка, не е готова. Макс, пас на Иван. Аз се предложи за обратен пас. Ти си на неговата линия. Няма как да ти справя. Иване! Ай, смело, поеми я смело. Иване! Смело и тръбал. Иване, отивай първи! Иване! Отиваш ти! Браво, бе! Дай ще вземи! На Никола. Аз! Превърти оттам! Очи, Иво! Ноа, играй, бе, Ноа! Идвайте, бе. Дай, Ники, Смело! Можеш, топката да гледаш! Браво! Дай, мусей ти пак! Иляне, покривай засадата, Иляне. Ай, отстъпвай сега. Ай, Вили! Ей, Ноа, стига това! Качавай! Къси! По-сериозно е, Ноа! Живко! Загуби ли сте там топката, бе? Нара спринт назад, бе. Евелин! Това иска! Смел! Това! Айде, играй. Ноа, безотговорно играеш! Бързо играй, бързо настрани. Слизай! Пак искай. Превърти я, спокойно. Така, Иване ти! Иване! Там си дрибал, Банка готов. Иво навътре, право Иво! Те пъни, снимай човека само. Ще го следат. Ариангене! Абе, Давай, бе! Вътре. Айде по-смело, бе! Играй! Да. Обърни! Халф има! Халф! Добре, Весе, остани в средата! Удар! Пробвай! Нищо, Иво! Прибирай, Иво! Нищо, Иво! Иване, разбра ли? Ти си втория, който излеза! Е Веско и Ноа! Дай до край, Иво, до край! Те се по-близо, тук ще е пасър. Пас, ето! Айде, колата! Карваш го в преса! Сами остани! Сам! Весе! Прибери си в зоната сега! Пас! Поеми удар! Много е тялото ви къде? И на тебе е на Иво, приведи тялото, де! Качи, пане, качи. Макс, качи. Бежи! Би! Живко, до край би! Тука, Весе! Диагонал! Весе тука! Ай, Веско! Ау! Ай, няма фал! Играй, Никола, стартирай, бе, човек, стига го гледа! Ето! Далечи! Давай, Никола! Абе, Никола да тръгне, бе, човек! Остани централен! Каквай? Тръгте скат, тръгтай! Тръгвай! Не е за каква Сам нима! има! Лека е! Влези, Маша! Ване! Не ръкомахай! Дълга е! По-къса е, дай! Сами гони, сами! Ари, Иво,
има, живо! Нищо, ставай горе, ставай! Сами, ти го мина! Още един път навътре, поими тогава би! Не, още един път влез! Живе така стоим. Но Ани, играеш в чест защита. То човек тръгва с топка, дриблира. Далеч си, не участваш. Стигни се. Не подценявай. Пас. Браво. Още! Емо е. Ани, Иване! Още пасуй. Ти го! Връщай! Връщай, Халкови! Айде! Браво! Смело! Смело! Ники! Ники! Супер! Поемаш само към вратата и сам срещу вратаря. Дай Ванка, затваряме там! Айде бе, не го ставай бе! Ванка до край! Избягай от това! Бягай от къде връщаш, бе? Айде бе! Айде, ние чакай, бе! Давай! Деско, подними това палко темпо. Аз близо до 14. Да, Никола ти, бе! Никола ти! Кажи, Иванка! Дупката! Айде, Иван в краката. Добре, тримата халфове плюс нападатели. Пас! Ице, не се навирайте. Няма как да стоиш да или на едно място и да я получиш. Трябва някъде да мръднеш да вземеш. Давай, няма движение, давай. Никола пред 27 номер да не мъква. Давай смена. Ари сами, давай вътре сами. Никола, Пак! Макс, спокойно. Тръща татовка, тръща за самочувствие. Ники, назад и навътре. Само да си виждаш човека. Да, Донован, там си добре. Първа. Ще трябва да извъншен. Дай, Велин! Ей! Дай, Велин! Сам! Сам, бе! Минай го! Айде! Или! Браво! Играй! Сам, спокойно! Айде, по-бързо бягай ти, бе! Спокойно сега. Не, Ванка не, отстъпвай да реждай. Излез! Няма нужда да стар, добре го! Излез, Санче, виж линията на Милчо. Ей! После се ли плюта него е? Човека и няма... Чекай! Да, ще да по-ми-играл, ей! Браво, Ангеле! Давай, Фане! Само гледаме!
Играй, Иво! Играй! Ама, виж, преди това игра с ръката. Твоя. Нищо играй. Засадай. Аре, Иво, нищо! Преди това, той с ръка игра. Дай си мия докато върви! Тръгвай! Иво, търси твоя! Добре! Играй! Нищо! Реакция, Иван! Нищо! Иване, скай! Играй бързо всякой! Ай, ще Ноа се изключи от мача днеска! Дай! Да се будим, Ноа! И да побягаме малко! Тръгвай, Ноа! Ариво! Сами тръгни навътре! Дай му я! Свърши! Играй го! Там до когато е един човек, трима си. Иска! Яско! Отиди! Ето го! Пас! Браво! Продължи на спринт! Айде бе, защо го оставяш, бе, човек? Удар! Ти се човека ги разбира. Браво! На Сами, Веско и на Иво. Браво! Дайте му. Ноа! Трябва да извикам, че малко да тръгнем да се раздвижим. Без да го казвам, искам да го виждам. Излизаме! Боби! Накоре, Иване, първи! Иване! Първи! Иво навътре! Айде бе! Айде, Марко! Сам си! Давай! Пак искай! Пак бе, Иво! Пак! Ето! Вътре хаос също! Браво! Тръгвай, Иво! Тръгвай, Иво, остани! Иво! Моля, те се тука! Веско! Отвори, бе! Дали водиш човек, бе? Ей! Смело! Съберете се четиримата, Иво! И всеки търси зона! Иване, хубава с фаут! Сами не играеш! Не, бе! Аз му казвам, не играй, той отива. Стига, бе, Иване, стига, бе! Иване! Ей! На спринт се върни! Че ми ходи! Момченце! Се върни! Ти си центрирането! На спринт се върни! Поглед! Много хубава центра! Може ли такова нещо е? Давай, отваряй. Сбъркал! Ще спринтираш назад! Остава. Сами казах, този път не отиваш и не знам. Давай, обърни с лице! Дигна, той Иван не мисли. Чакай, стой там на линията. Тя стана добре, просто не може да се центрира. Иване, втори път и прав. Карай фал. Айде, играй.
Запази я, запази я! До края, бе! Децко, да! Ари, отцаре, сами! Отцаре! Браво, Ючо! Веднага пиеш! Али, не рай тръгвай, ще я пусне. Ой, Ванка! Тръгни смело е! Смело е, Веселин! Дай! Браво! Ари, отцаре, иди бе! Пас! Да, Панко, да! Пас! Добре! Добре, нищо! Ой, Ване! Ми прикепваме от битие тогава ти! Не мислиш! Браво! Дай, не се пускай! Самия! Тръгвай! Ай, Ване, ти си пак! Идва, Веси, идва! Кажи сам! Давай, Янчо, айди, паса вече! Тръгвай се! Ари, Иван имаш! Нищо няма, играй! Пас! Още! Едно рамо и замина сами, за това е подавай! Тръгвай! Ето го! Сам! Малко по-мека, по-мек пас! Аре! По-лекичка е! Супер идея, само мек пас! Добре, добре, сами! Пас имаш главата! Идва! Аре, Веселин, помагай там! Аре, играй, Веско, си бе, Веско! Дай му, бе, тръгвай се сам! Тръгвай навътре! Навътре, тръгни! Навътре! Оти! Живей, искай, живей! Аре, де, Лоане! Лоане, играй малки брати! Не ми е купът! Само я дръжте сега, се да бега! Иляне, Ники, станете си. Да, колко? Биго, Биго! Браво! Браво, Ивайло! Давай. Но чакай да влезнат. Отиваш, да. Веселин навътре. Веско, двамата Веско си остават. Сами тука стой. Ела. Сами. Прискача, знаеш. Чакай едно. Веско! Ние там. Ела, двама на един. Не ми ходи там. Няма и да стигнеш. Заходи и ти каза, бе. Служи главата, живе! Иво, наклони!
край. Добре, браво, Иво, това е. Иво, това е. Край. Айде, бе! Тръгвай, Ване! Иво, пикче, само със Самир ще играе. Ай, Ване! Тръгни сме от топката. Пасови, пас вече. Сидел там, не, върни нагоре. Пас, обърни, пас! Очи и Вилин! Браво! Лъжи го! Лъжи го, бе! Сега, Ивчо, бе! Вичин да един играй, бе, Вилин! Вичин да един играй! Връщай се! Връщай се, не! Начни! Айде, начни, бе! Браво, Иво, ще Иво! Виждай, Иво! Погледи! Много добре направиха там. Кой не бърза сега? Водей! Водей! Дай, Сами! Браво, Сами, браво! Идвай сега! Идвай дясно! Деси вътре, деси! Там Сами гони, Деско, вътре! Деско, вътре, бе! Сам! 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 Сами, как си, бе? Дай, Ники! Смело! Ставай! Дай, Ники! Абе, излезте, бе! Ето! Паси, бе! Сега, момче! Паси, казвам! Сега! Сега игра твоята игра! Айде, бедега! Ване, не слуша! Айде, Назад сега! Назад! Ангел, Кирина. Аче, как ти решиш, Аче? Ти си решиш, Аче?
Спокойно се играйте, спокойно. Защото излъгнеш, не го ходихме право към топката, ние да извърташ. Браво, Банко! Малко по-нагъсъм. Атакувайте! Не се страхувайте, атакувайте! Там са групата 60 лена, човек. Денис 35 ли? Да. Така стой, коце! Ти си, коце! Ти си! Ти сами! Сами! Парай навътре! Напред! Ивайло! Напред! Пред него да мири! След Тони! Коце! Коце! Сами да тръгне! Ани! Ангеле, само топката гледа. Веднага пас. Бане! Стига сте го. Бане, браво! Браво, Панко! Давай, тръгвай! Али! Матия! Припирай, Ивия! Браво, Мина! Айде, Навлизай! Браво! Аз много добре! Историки, давай! Давай, връщай назад! Връщай! Мина назад! Мина вътре! Дай крачка назад, тогава скочи. Идва! Аре, Живко! Ей! Излез! Тръги! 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 По-тише, царе! Смило бе! Айде, дай бе! Само няма гледаш крака. Дай бе, пак! Дай бе! И! Айде, сами! Браво, бе! Отваря, Ангеле! Отваря, Ангеле! Ами! Италийския е Пане! Да, тише! Браво! Маче! Очаквайте на това. Трябва да си пред 27 номер, пред него да не му е хвърля в краката. Ти е пред него. Ангел зад него, ти пред него. Арчи лоши, браво! Добре, че има. Браво, Ангеле! Браво, Анчо! Дай! Да си я вземи! Браво! Айде, работим! Давай!
Добре, ти ще опитай да я хванеш обаче. Иляне в линията на халфовете. Ивия! Коста твоя футбол! Коста твоя футбол! Да! Удари тук с тя. Втори път! За 2 минути! Влизай вътре! Веселин остани! Веселин! Назад и навътре. Иляне, назад и навътре. Гледай малко, трябва да имаме човек в центъра. Удар! Ама спряхме! Спряхме! Качи, пане, качи, Макс, качи! Излизай! Край! Дай стаме! Дал стаме! Дал стаме! Ари! Ставай! Сам! Айде, пане, напред! Илян, стартира! Илян, зад гърба! Айде, напред! Как ще стигнеш като те прехвърля? Няма халф, няма, запазите я! Халфовик са далеч! Пас! Ето го на фланга! Пас! Пак я искай, притежи! Дай му я пак! Дай му я! Е, това е! Владей! Дрибъл! Навътре, Иво! Иво! Нищо, дай, Ивия! Събуди се! Илян! Какво се е прибирали? Спокойно! Иво, пас! Ай, отивай напред сега! Отивай напред, Иво! Тръгвай! Браво, играй напред сега! Пак! Сам, Дърво! Парей! Какво се ти зад него едва? Напред! Пане! Панко! Играй! Браво, Панко! Това е Панко! Браво, пане!
Коце, айди ла. Коце, бил сега. Синьо играй. Синьо, остави го. Там излезе Иво, нищо. Браво, Иво. Какво има? Какво има? Давай, връзва се. Виждам. 5 минути за връзване. Това бавно работи с Веско и веднага идва. Браво! Дай, тръгвай! Тръгвай! Назад, пица назад! Сам! Кауфмате назад! Бегай, бе! Защо се спира? Весели! Защо се спря? И него минава. Живко! Живко е там. Живко, чуеш. Дай, слагай после си. Не, той е. Чу, здесь он может. Сами са ходиш, да. Сами. Нека да се ходи, човек. Коце, Боби и Байро да не стои там. Атакуваме вратата. Ами имаш ли сили? Давайте се повече, не се морете. И вие, ясно ли? Ще да я ложиш пак. Иво, и Баево също. Подавай! Да върви! Да си я вземеш! Да си я вземеш, браво! Дай, Ване! Къде не трябва да избягате от противника? Кой иска? Сам! Дай, вътре! Дай! Дай назад си навътре! Притай! Още бе! Още бе! Още! Весели! Паче, дрибъл сам си, бе! Още се, още да влиза! Има скоро! Запазявам! Още! Къде бързай? И ще видим децата! Насране! Топката, браво, Ангеле! Пас, браво! Да върви! Пас! Още! Аре и вие! Сърги, дай му я! Ти зад гърба ти минава и получава топката! Една крак! Аре ударта! Аре коце! Ясна кръв! Иван! Тръгвай! Айде, бе, ти си. Аре, Ляне! Аре, Ляне! Айде на банко! Крий се сега! Дай, подавай! Пак го дай! Дай му я! Но искай! Спряхме да играем! Сам ще върти краката! Костака, топка само си върти, няма кой! Стъпвай! Така, спокойно! Да си я Яче вземеш! ти! Така си я вземи! Браво! Оставай! Топката гледаш, добре! Играй напред! Дрибъл, смело!
Ванка готов, Макс готов! Макс! Иво, много се тръпна. По-близо, Иво. Ето, сега те размина. А така. Иди удари и пази. Без фал, Живко! Живко, мани ръце! Браво! Коце отзаре! Нареждай, Ноа! Живко, давай! О, Ники! Давай назад сега! Спринт назад! Ники! 3 метра реакция са! 3 метра! Пред теб, ако беше направил тия 3 метра усилия, сега нямаше да бягаме по 50. Сами! Ивайло, идвай, Ивайло! Ванка излиза. Ноа, идвай! Ванка излиза. Сами, Коце! На върха, сами зад тебе. Идвай ляво крило. Макс, страна палател. Пане, ляв кръл. Жесе! Але, Алекс, двамата! Сами пред вас! Бързо. Бързо за пазия, не е готов. Не е готов. За пазия. За пазия да обърнеш. Да не се обръща, докато е скръп! Вивиан, отвори! Вивиан! Ники, да! Но отвори на фланга, бе! Връщай сега, Ники! Връщай назад! Спринт! Спринт! Още! Планина, бе, човек, бе! Вътре! Не бързай сега! Колко сте имаш? Браво! Връщай! Един на един! Смело! Един на един! Скоро!
Пак. Пас! Алекс, става! Връща сега назад! Иляна връща назад! Срещай! Аре, лоцата бие! Лоцо живе! Тръгвай, Боби, тръгвай! Срещай! Боби, тръгвай! Иди я събери навътре! Право е то! Право е то! О, Ангеле! Макс! Стар! Само я бутни леко куда лети, бе! Още една смена! Стави и бе! Алекс, играй шанс на парателя! Сърчо влиза до Веско! Макс! Съпчо, играй! Пас! Браво, Макс! Алиске! Пас! Спокойно! Дай му да играе на момчето! Е, Коце! Браво, Коце! Не предай лесно, де! По-сигурно! Пак назад, Коце! Назад! Назад! Тръгвай! Ай! Стига тази топка да върви напред. Стига я връща назад. Коце! Алекс, до край! Стевко! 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 Той е на гърба му! Дълъг пас към Илян! Илян е сам! Айде, бе! Тише да те чуе! Тише! Идва! Николай! Ай, Ники! Кони, Илия! Кони! Аре, Съпчо! Съпчо, айде, прибирай! Как стартира Николай? Как като спринтирах, сега щеше да ти я пусне да стигне до центриране! Куда? Я и вие! Ники, пас и спря! На тя ли трябва да я чистиш? Алекс! Алекс! Този пас на Боби трябва да дойдеш към топката, а не да отиваш напред! Играеш пред цяло позиции! Давид там, Давид! Иво, обърни се човека! Съпчо, до тебе! Обърни се правилно! Скачай горе! Скачай! Дай Иво, дай Иво! Аре, Ангеле! Добре! Браво! Браво, Иво! Дай, не бързай! Не бързай! Не бързай, не бягаме! Разиграя тавица! Виждате си изморени вече! Ми поразиграя! Браво! Не обърнем! Сега сме елитали! Едно! Добре! Там! О, Ангеле! Браво, Аче! Много я лъжиш сами! Дай Съпчо, айде! Пас! Пас е, момче, няма кой да чака. Давай бързо! Имаш и Веско, имаш и тук сами. Назад! Ники, назад и навътре, Ники! Назад и навътре! Пак му дай му я. Дай да я обърнем. Боби, отвори! Тръгни!
Тръгни сам, бе! Иво! Иво! Тръгни сам, бе! Той отива към Боби, играй сам! Гледай ги тия неща! Браво! Слушай, това е! Сега назад и навътре! Не си централен нападател! Ай, Ники, взимай, изпълнявай! Бързо да върви! Ица иска я! Върти ръцете от кръста! Движи! Макс, дупката! Запази я! Шкотсто! Браво, Боби, ето, гледаме топка! Пас! Пас, Давид! Давид, тръгвай! Тръгвай с дрибъл! Мани твой! Дай, взимаш, бе! Пак не спирай, да! Добре, Иво! Браво, Иво! Ива, ле! Не двама на един! Пасия, да ходя! Макс, супер е запази. Давай това. Нищо, че сме изморени вече. Трябва да дадем това. Тук и да я задържим, те са най-гъсто в средата. Те са 4-5 човека около тебе и няма какво да направиш. Единственият ти вариант или да играеш дълбочина, или пас със страни. И пак да искаш чип дълбочина. Браво, Ангеле! Точка! Играй, мой! Браво, мой! Напред! Потъча! Срещай! Няма удар! Браво, Панко, пак! Прихванал си го, дай до край! Браво, Милчо! Ангел, там трябва да я вземете във въздух, въобще не трябва да минава покрай вас. Не се радва, ей! Ще две грешки при това направи. Гледай, чистиш грешките. Пас да върви, хайде! Да върви, бързо! Спряхме пак! Сад! Не от външната страна, от вътре. Един път да ги изпревариме, Ники! Съпчо, на педала остани! Ето я, Съпчо! Да няма удар! Пак удар! Алекс, еле, как ще ни ги стане? Спряхме да играем, бай! Никога влиза да скачаш.
Аче, отивай! Дай, излез! Излез, край тук! Спряхме да играем, момчета. Спряхме да играем, вече ходим. Има 5 минути. Напред играем. Стига назад. Напред играем. Коце, дай, коце. Иво, обърни я с победа. Кланяй! Дай назад и навътре. Николай пак ти минава зад гърба и твой човек получава топката и играе! Боби, тая ти не разбра на кой. Пас! Напред! Още! Играй! Отваряй, Давид! Давид, отвори широко. Още! Назад и навътре, назад и навътре. Давид е отворил също. Сега навътре и това такива. Добре. Дай, ма. Може и по земя да не го мъчиш да я овладява. Още ти. Пак мой дай се много. Добре. Браво, ето, че мислиш. Колко го затворил, играй сам. Движение открива, искам. Движение открива, Алек, на по-добре. Само. Без ко, Дай бе! Браво, Николай! Пак! Стиго е! Фалта. И го бих първия път, после няма да имаш шпагат. Ивиян, първия път ти, Николай, няма да имаш шпагат. Паля, развижи го. Ице! Ице! Връщаш назад. Изпълнявай! Паля, качи! Напред играй! Ама някой трябва да иска да пази, ама. Как? Добре, Сърчо. Остани се от средата. Ти да изтреем, момиче. Още, бе, не. Ангеле, смекате и сам. Слави! Сами отивай! Сами отивай, сами! Се отивай! Браво, Ангеле. Браво, Съпчо! Браво! Запирай назад, Съпчо! Ей! Аре, браво! Браво, Дойчо! Браво!
Ивия, би го е! Къде връщача? Къде ме удара? Кой ми се връщаш пак? Да е бариш от ръцата. Не се научи. Пак сърдитко. Обаче искам да няма.